Сиро маси от Total. Да не ви случайно някой да им ползва интернета много, да обеднеят. Направили се у половин час седи канекнат. По другите бензиностанции, примерно на шефа, на Шела, пак там на половин или на един час ти изключва, ама просто натискаш, че наново се съгласяваш с условията за ползване на интернет и пак ти пуска интернет. А тук половин час изключи и такова. И няма, не тръгва. Е, тук снимал съм ги много едни криви дървета такива. В смисъл, това е декорация, май да е. Изкуствено. Чалон Сур Салоне. Качех се на магистралата, то в предишното клипче се вижда. Защото през Белоне е забранено за камиони. Тръгнах и на кръговото пред мен е полицай с мотор. И тръгнах към центъра и аз на кръговото обратно и аре на магистралата. Там е яд малко. В смисъл те са, да я знам, 30 км ли са, колко са? 30 км, 6 евро ще ми вземе. Благоевградски магнум. Така. Навито ми казва да излезе на 25-ти изход, ама аз ще излезе на долния, на 26-ти. Защото ако излезе на 25-ти, трябва да карам през Чалон, а те са няколко километра. Фактически за тия няколко километра ще ми вземе 1 евро. Аз това 1 евро ще го дам повече за нафта ще дам. Сигурно 2-3 евро ще отида за нафта, ако мина през града. Ремаркето пише на словенска фирма с български номера. Не съм чувал словенци да си регистрират в България камионите. Македонци да. Обаче словенци не съм виждал. Сега имам 105 км до Дигоин. Това е след Парайле Мониал. Снимали сме там много пъти тук.
от Чалон, Монцеало, Парай и следващото село Дигуин. А много познато ми звучи тази фирма Лиреко. Лиреко Франсе. Те всъщност Лиреко имат много фабрики и такова. Ама там в Дигуин нямам спомен да съм ходил. Сега като отида ще видя. Че аз нали не си пия гинко билобата и е. Държа го на мануал на 12-та, не смъквам на 11-та, за да е по-економично, ама то ми уби инерцията. То някой път е по-добре да си свалиш на 11-та, си влезеш с газ. И така, какво снимаш и Вайло в момента и ти не знаеш, айде.